Здравейте, прекрасни хора! Да, всички ние сме подлагани на енергийни влияния винаги когато общуваме с другите хора. Но най-вече винаги когато нашата лична енергия я усещаме като по-ниска, като по-слаба, като по-тънка, като по-рошава или по-изтощена. И е много важно за такива моменти, точно за такива моменти, в които осъзнаваме, че не сме имали достатъчно сън, осъзнаваме, че сме малко по-преуморени от обичайното, осъзнаваме, че сме малко по-напрегнати от обичайното. За хора, които по принцип са чувствителни, аз съм един от тези хора, хора, които са безкрайно чувствителни към всякакви външни влияния, хора, които усещат всичко това, което се изпраща към тях като енергия, за тези хора е безкрайно полезна тази техника, която ще ти дам днес, техника за защита от всякакви външни негативни влияния. Много важно е на първо място да осъзнаеш, че всъщност ти си в ниска вибрационна енергия. Твоя вибрационен имунитет стои в по-ниско частотния регистър и в тези моменти да осъзнаеш, че всъщност имаш нужда да си поставиш някаква защита. Нещо, което да ти помага. Нещо, което истински да те защитава от всякакви негативни влияния. Много често ти се налага да отидеш някъде, да отидеш на някакво място, където има много хора и място, където тези хора са силно негативни, силно хейтърски настроени, силно критикуващи определени неща. За тези моменти е тази техника, която ще ти дам. Ако си много чувствителен към външни влияния, ако си човек, който трудно си дава време за да почива, трудно си дава време за да възстановява и повишава енергийния си баланс, тези техники, които ще ти дам, са точно за теб. Те се правят много бързичко. В началото най-вероятно ще ти отнеме малко повече време, за да се ориентираш как точно се прави техниката, но всъщност ще осъзнаеш колко бързичко и колко лесно можеш да го правиш всяка сутрин преди да излезеш от дома ти. Защото вярвам, че дома е мястото, където наистина се чувстваш прекрасно. Вярвам, че дома е мястото, където зареждаш батериите си и това е твоята крепост, където имаш възможност да възстановиш енергийния си баланс. Ето какво е много важно да направиш, когато отиваш и ти предстои ден, труден ден, ден в който ще срещнеш хора, които самия ти знаеш, че не са много позитивно настроени, не са много положителни енергиите, които ще изпращат към теб и съответно в околната среда. Много важно е да създадеш около себе си един щит, една защитна сфера. Мислено да поставиш около себе си един щит. И ако отиваш при хора, които са крайно негативни, ако отиваш при някаква тълпа, която наистина знаеш, че трудно ще изкараш там времето, трудно ще се чувстваш, особено в момент, в който се усещаш малко по-уязвим, направи тази сфера около теб като огледало. Представи си една сфера от огледало, която ще обгръща цялото ти тяло, където и да отидеш, където и да се намираш през деня ти. Тази сфера, всъщност всичко, което е изпращано към теб, тя ще го отразява обратно и то ще се връща обратно към хората, които го изпращат към теб. Много важно е да ти кажа, че много често тези хора, даже почти винаги в по-голямата част от случаите, тези хора не изпращат нещо негативно конкретно към теб или умишлено. Това е по-скоро една енергия, една вибрационна частота, която всеки един човек излъчва и по-чувствителните, по-финните хора приемат и се влияят безкрайно много, особено, както казахме, когато нивото на енергията е паднало. Така че, когато отиваш на място, където наистина имаш нужда от защита, където наистина не знаеш точно под какви влияния ще бъдеш подложен, тогава сложи около себе си една огледална сфера. Тя ще отразява обратно и няма да допуска нищо от тези отровни, негативни влияния и енергии да навлиза в твоя вътрешен свят и да навлиза в твоята сърцевина. Когато обаче отиваш при хора, които са болни,
Особено сега, в това време, в което буквално сме малко по-чувствителни към всяко кашляне, към всяко подкихване на хората до нас. Когато отиваш в някаква болна среда, когато около тебе има хора, които не са здрави чисто физически, тогава оформи същата тази сфера, само че я направи в нежна зелена светлина. Зелената светлина ще те предпазва от всички тези болешки, вируси и болни мисли, които хората излучват от себе си. Те не ги излучват конкретно към теб. Те просто излучват от себе си. Те така, голяма част от хората живеят в точно такава енергийна среда. Ако имаш нужда да се защитиш чисто психически от хора, които много силно влияят на твоята психика, много силно влияят на твоите мисли, много ти пречат със всичко това, което казват и по-скоро усещаш как си податлив на такава не много приятна мисловна енергия. Тогава постави около себе си една сфера в виолетова светлина, в виолетов цвят. Това е цвета, който е точно зад мен. Представи си този цвят, оформи от него една съвършена сфера около себе си. Това буквално става за секунди, после още малко ще ти доразкажа как точно да направиш техниката. И през целия ден ще усещаш как тази виолетова сфера от светлина и енергия всъщност те защитава и тя позволява към теб да влязат единствено и само добрите, положителни, хубави, повдигащи, даващи настроение и хубава енергия мисли, които хората изпращат към теб. Когато се усещаш, че мисловният ти процес е малко по-негативен, малко по-податлив на външни влияния, тогава тази виолетова сфера от светлина е точно за теб. Тя ще направи чудеса за теб и ще усещаш как тези негативни влияния, ментални влияния, те идват към теб, но всъщност те няма да навлязат в тебе, те няма да се имплантират в твой мисловен поток, а ще остават някъде на леко разстояние. Но в същото време тази сфера от виолетова светлина, която е силно трансформираща в мисловен аспект, в ментален аспект, ще позволява на всички хубави мисли, които изпращат хората към теб, да навлизат в тебе и да ти помагат да повишаваш своите защитни сили, своите мисли и тяхната честота на вибрация. Ако просто имаш нужда от малко спокойствие, ако усещаш как има един хаос в теб, ако усещаш една рошава енергия, която имаш нужда да бъде успокоена и ти се налага да излезеш навън, налага ти се да отидеш сред хора, които усещаш, че са напрегнати, които усещаш, че са малко по-нервни и ти това ще го поемеш на тебе, това ще ти повлияе, защото твоята енергия е малко по-ниска в момента. Тогава онова, от което имаш нужда, е сфера от нежно-синя светлина. Представи си я как те обгръща, представи си около цялото тяло сфера от нежно синя светлина. Тя ще ти даде нужното спокойствие. Ще усетиш как тя хармонизира цялата ти вътрешна същност. Хармонизира ума ти, хармонизира емоциите ти. Сферата от нежно синя светлина ще те балансира, леко ще охлади тези нажежени емоции, които усещаш в теб и ще ти помогне да се защитиш от всички тези напрегнати хора, от тази нервност, която може би кипи около теб. А ако просто искаш да усетиш една много мощна защита, ако искаш да усетиш една много мощна енергийна защита, която ще допуска в теб да влизат всички приятни мисли, емоции, чувства, енергия, които хората отпращат или въобще излучват от себе си. И в същото време ще държи на страна от теб всички онези негативни мисли, чувства, емоции, усещания, които хората излучват от себе си и може би изпращат към теб. Тогава сферата, от която имаш нужда, е просто една прекрасна сфера от ярка светлина. Представи си как се обгръщаш с тази сфера от ярка светлина, като един щит, който много силно
трансформираш, който сферата от светлина ти дава усещането да се усетиш стабилен. Сферата от светлина ти дава едно много здравословно усещане, че се намираш на правилното място в точния момент. Тя ще бъде като един филтър, който ще пропуска към теб всички хубави влияния, емоции, усещания, които има в пространството, и в същото време ще държи надалеч от теб всички онези не много приятни неща, на които може би си подложен като енергийно влияние. Така че много важно е на първо място да осъзнаеш какво е онова, от което имаш нужда. Къде предстои да отидеш? Какво е онова, което ти предстои да преминеш в днешния ден? И в случай, че усещаш личната си енергия ниска, в случай, че усещаш собствената си батерия слабо заредена, в случай, че се усещаш оголен, в случай, че усещаш енергията си рошава, напрегната, нискочастотна, тогава е много важно да подбереш коя от тези сфери, кой от тези цветове е този цвят, който ще ти свърши работа точно днес. И сутринта, като станеш от леглото, веднага след твоята медитация. Това е много важно да ти напомня. Най-добрият начин, който познавам за повишаване на вибрацията, за зареждане на батерията, за подреждане отвътре, това е медитацията. Така че всеки път, когато чувстваш, че нямаш енергия, всеки път, когато се усетиш оголен, първо направи си една медитация, още когато си в леглото, след като си се събудил сутринта. И след като излезеш от медитация и все още усещаш, че имаш нужда от още малко външна подкрепа и защита, тогава избери цвета, който ти е нужен. Какви са хората, с които ти предстои да бъдеш в комуникация през днешния ден? Много важно е да отбележа, че хората не са ти виновни. Не се настройвай против другите. Всеки дава и прави най-доброто, на което е способен към момента, в зависимост от собствената си честота в скалата, в енергийната скала, в която се намира. Никой не е длъжен да ти подава, да те зарежда, да те повдига, да ти помага. Разбира се, че вярвам, че ще срещнеш много хора, които ще го направят от душата и сърцето. Но не влагай тази задача на другите около теб. Не искай от другите да се погрижат за твоето добро настроение. Не искай от другите да ти дадат енергия тогава, когато тя е ниска за теб и ти липсва. Разбира се, че най-близките ти хора, те ще те усещат и ще го правят дори без да има нужда да им кажеш една думичка. Но останалите хора, не им се сърди, те не са виновни. Много често тези хора сами се къпят в такава отровна енергия, която излъчват и която ти може би усещаш от тях. Твоята задача обаче, твоята част от работата, твоята партия в това взаимоотношение е ти да намериш твоя синхрон с теб, ти да намериш точката на твоята хармония. И тогава всичко е окей, ще осъзнаеш, че наистина всеки прави най-доброто, на което е способен към момента. Така че избери цвета и сферата, която ще ти помогне на теб в днешния ден. Какви са хората, при които отиваш? Ако са силно негативни, нека това да бъде огледалната повърхност, която да отблъсква от тебе и въобще да не допуска към тебе да влязат всички тези енергийни влияния. Ако това са хора, които са болни, ако си в такава среда, сложи около себе си зелената светлина, тази сфера от зелена светлина. Ако имаш нужда от психична защита, от човек, който, това обикновено се случва с най-близките ни хора, които много ти влияят на мислите и на възприятията, тогава сложи около себе си виолетова светлина, тази, която виждаш около мен в момента. Ако имаш нужда от спокойствие, ако имаш нужда, ако се усещаш напрегнат и ако имаш нужда напрежението на хората допълнително да не ти влияе да навлиза в твоя свят, тогава сложи нежна синя сфера от светлина. Тя ще ти помогне да усетиш едно успокояване, едно хармонизиране, едно леко охлаждане на нагорещените емоции и ще ти помогне да не възприемаш това от останалите. Ако искаш просто да имаш всичко, ако искаш просто да имаш една енергийна обвивка, която е като един филтър
и пропуска към теб всички положителни влияния, които ще имаш днес. Всички прекрасни положителни хора, които ще ти влияят и ти ще бъдеш в тяхната среда и ще взаимодействаш с тях. Тогава служи сфера от златна светлина. Тя ще пропуска хубавото към теб, но ще държи надалече от тебе всички онези неща, които не са полезни за теб в този момент. След което, когато избереш цвета, който имаш нужда, създай около себе си една сфера в цвета, който ти си избрал за теб. Задръж я мъничко около себе си, буквално в началото това ще ти отнема 2-3 минутки. След това буквално ще ти отнема няколко секунди да усещаш как се обгръщаш, да усещаш как те прегръща сферата от светлина, от която имаш нужда да се загърнеш в днешния ден. Ще видиш как в началото може би ще ти отнема малко повече време, но след това ще ти отнема буквално няколко мига и ще усетиш колко добре ще преминаваш през деня ти. Също така е изключително важно да знаеш, че тази енергийна защита, която ще си поставиш, има време, в което те защитава по най-добрия начин. И това време е около 10 часа. Така че, ако сутринта, просто излизайки от къщи или ставайки от леглото, създадеш такава енергийна сфера около себе си, тя ще те защитава чак до вечерта, чак до момента, в който ще се прибереш отново в дома си, където да заредиш твоите батерии. Ако обаче денят ти продължава малко по-дълго от обичайното, след около 10 часа отново се обгърни в сфера от светлина, създай отново този щит около себе си, този филтър според твоите нужди в този момент. Или ако усетиш, че в деня ти ти си сложил една сфера, но имаш нужда от някаква промяна, усетиш, че нещата се променят в теб, усещаш, че всъщност имаш нужда от друга защита, от друг тип защита, тогава всеки един момент можеш просто да притихнеш за няколко секунди, да сложиш новия цвят или новия филтър около себе си, който да бъде адекватен към новите обстоятелства, на които си подложен в момента. Така че това е нещо, което наистина можеш да правиш незабележимо. Можеш да правиш за в началото, както казах, отнема малко повече време, в последствие буквално няколко секунди, в които да обгърнеш тази мантия, този щит или филтър от светлина, който избираш за себе си в момента. Това е нещо, което ще ти помага безкрайно много. Много важно е да наблюдаваш себе си. Много важно е да осъзнаваш моментите, в които имаш нужда от такава допълнителна подкрепа, от такъв допълнителен филтър, който да ти помага. Защото когато ти се чувстваш силен, когато си в енергиен баланс, когато усещаш, че батерията ти е заредена, когато усещаш, че си стабилен, че си здраво стъпил на себе си, тогава всички тези неща, през които минаваш, ти ще ги усещаш, те ще бъдат около теб, но няма да ти влияят, те няма да влизат във вътрешния ти свят, те няма да променят начина, по който се усещаш. Тези техники, тези щитове или филтри, които ще поставиш около себе си, са за всички онези моменти, в които се усещаш слаб, нискоенергиен, недоспал, малко по-напрегнат, малко по-чувствителен от обикновеното. Тогава имаш тези допълнителни филтри, защити, които можеш да поставиш около себе си. И аз съм безкрайно щастлива, че мога да ти помогна с информация, вярвам в точния момент, в точното време, така че да правиш деня си, да минаваш през него още по-удовлетворен, още по-в хармоничност, още по-стъпил здраво върху себе си, върху всички неща, които прекрасни правиш за себе си. Какво друго ми остава да направя, освен след всички тези прекрасни и вярвам много полезни неща? Вярвам, че този лайф те открива наистина в точния момент. Освен да ти пожелая да се обгърнеш с онази сфера от светлина, от която имаш нужда днес, или просто сферата от светлина, високочастотна енергиен филтър от светлина около себе си. И да стъпиш в деня си, да се впуснеш в деня си с настроение, с пламъче в очите, с вдъхновение, с енергия, с ентусиазъм, за да изживееш поредния вълшебен
магичен, дъгичен и много меден ден в живота ти. Нека бъде вълшебен денят ти. И не мога да не ти напомня точно в този момент, че животът е истински прекрасен. Вълшебен ден, наскоро!